Не беше никак лесно. Минахме през какво ли не. Заклеймяваха ни, оплюваха ни, предричаха ни гибел, казваха ни, че сме луди да се хващаме в тази битка. На самия Мишо му пророкуваха, че хващайки се с БСП, поемайки тази отговорност да бъде кандидат за кмет, самия той граничи с лудостта. Справедливост и солидарност. Това е в основата на нашите послания към нашите избиратели. През този един месец, горещата фаза на кампанията, с Михаил Мирчев и нашите кандидати обиколихме два пъти София. Нямаше район, в който да не стъпим. Нямаше район, в който да не видим проблем, което доказва само едно, че политическа партия ГЕРБ, нашият основен опонент, два мандата е хвърляла прах в очите ни. Два мандата се е възползвала от нашите данъци и такси. Два мандата е рязала ритуално ленти. А вече 25 години проблемите на софиянци стоят брадясали. Затова на 25-ти нека да сложим заедно точка на това управление. Да разбием този монопол и да започваме заедно с нашата нова философия, нова философия за управление на София, да атакуваме проблемите на София. Основният инструмент на общината е бюджетът. Вече няма да следваме политиката, а ще я предизвикваме. Ще бъдем крайни, радикални, непримирими. Защото това се очаква от нас. На това ще вярват и за тази политика ще застават софиянци в редиците ни. В тази предизборна кампания ние не обещавахме, а отидахме с други очи при хората. Да видим през тяхната призма проблемите, а не през голата статистика и отчетите. Там единодушно ни посочваха с пръст една посока. Към бедността, към мизерията. Всички сме виждали от различни точки бедността, но никога не е била това измерение. Мисля, че в последната седмица отскочихме много нависоко. И аз ако бях в своята младост, щях да направи удар в третия метър, което се казва брошка. Бил съм таран, т.е. трябва да разбиваме стените. Стената на ГЕРБ, стената на мутризацията, стената на огромната корупция, стената на престъпните схеми и стената на отчаянието, че всички ние сме обречени да бъдем управлявани по този разсипителен и разрушителен начин. Няколко квартала на властта с огромни, смущаващи, разгневяващи ни привилегии. Там ГЕРБ изливат огромни общи пари, нашите общи пари. Строят, разкрасяват, модернизират. Срещу тях много софиянски, други софийски квартали, околни села, градчета, всичките затъващи в бедствие. Бедствието без канализация и с недостигаща работа. Без детски градини и болници. Без работа и защита на гражданите, без сигурност на гражданите там, без обезщетения при отчуждаване на имоти. Ще продължава ли всичко това? Мисля, че трябва да кажем стига. Време е да обърнем модела. Време е да обърнем модела, това, което пише зад мен, на управление в София, да го обърнем към столичани, към изоставените от властта 70% обикновени, трудови, съзнателни, образовани софиянци. Време е за справедливост в този смисъл. Аз без страх въведох в нашата предизборна кампания много тежката, много острата, много конфликтната дума бандитизъм. Но мисля, че това е точната дума и това е честния подход, нашия подход в тази кампания. Бандитизъм не само на кварталните банди, не само в циганските гета и в новите бежански анклави, включително за жалост в центъра на София,
но и бандитизма на корупционните бели якички, онези в общината и в районните кметства в София.